Здрасте хора, аз съм Матия 111 тук и в това клипче, както виждате, ще снимаме отново Survival Games. Но този път много съжалявам хора, че отдавна не съм снимал клипове, ужасно съжалявам. Но аз търсих много такива приложения, които намерих за вас. Тъй защото ме чуете много заглушено и гадно. Гледал съм си клиповете. Много заглушено ме чувате хора. И затова се извинявам ужасно много. Но днес имам изненада за вас. Дано да ви хареса. Имам текстче пък на Five Nights at Freddy's 2. Вижте ме с 6 плейта на Фокси. И с главата на най-готиния за мен Бони. Той е най-готиният герой за мен. Защото е толкова готин, че не мога да повярвам. Толкова готин, че не мога да повярвам. What the fuck говориш, Матиас? Бре. Няма да знам. Някак много да годин. Да им дам шанс. Поне един мъничък. Мъничък. Добре. Да знам това, че не ми дава. Ай, хора, какво да кажа сега? Какво да кажа сега? Микрофона хора, какво да кажем сега? Да, този текстчър пак го намерих в нова скин. Там в нова скин натискате текстчър пак си пишете FNAF 2 и теглите го. Много е готин хора, много е cool. В едно клипче скоро ще ви покажа как изглеждат всички айтеми и всички картини. Картини са супер cool, но някои са дефолт на Майнкрафт. И за това напишите в коментарите, ако искате да играя с дух текстчър пак, ако този не ви харесва. Зависи от вас хора. Не ми пука само за вас. Защото вие сте страхотни. Вие ми дадете трибуната. Вие всичките сте страхотни. Не ми пука дали имам малко абонати, на мен ми пука колко от вас хора гледат. Колко хора ми харесват видеотата. Ако искате може да се абонирате също. Не че казвам да не се абонирате, но абонирането помага най-много. Ма и лайковите, гледанията също помагат. Тъй вилса, на английски казано. Добре. Днеска говоря по-ентусиазирано, защото съм сам, пък другите пъти бях с такова. Другия път бях с това, Game Friends BG. Пък другите пъти бях сам. Аз пък сам. Бях вкъщи с приятели до мен. Ама те изобщо не говориха. Ама малко се смяха отзад. Това беше малко готино. После как гледахме клиповите и малко се смяхме. Тъй. Да се поразвеселям. Но хора, вие сте най-готините. Вие сте най-готините хора. Защото вие ме оценявате. Вие ми казвате какво да правя. Аз ви слушам, защото съм ви верен. Добре. Защото съм ви... Добре? Логика. Човек под земята. Жигичка. Отдолу, аз съм отгоре. Отдолу, ако не го знаете. Добре. Ако не го знаете, го казвам. Тъй, добре. Стегнем. Shape. Хайде, Не съм много добър в финтен стила. Ай хора, ако се чудите кой ми е любимия, ако сте прескочили до тук, беше път не мисля, ако сте прескочили, любимия ми герой е Бони. Ай Фокс също ми е, ама не е чак толкова. Аз просто го харесвам. Бони ма кеф най-много. Стила му на живот и хобито му. Тъй, какво обича да прави? Аз обичам рок. Той обичам подобни музики, а той... дори в едно да изглежда страшно, на мен не ми пука хора. За мен ми изглежда малко готино. Не знам как Скот Скаутън, тъй създателя... Човек отдолу. Не знам как създателя го е страх. Да, няма вежди, прави го много страшен, ама... То Бони си е готин. Хора, ако искате да видите един човек, който прави страхотни топ работи, той е англичанин, ама... Вероятно
Сам ще разбереш, хора. Вие сте умни. И го знам. И ви вярвам, хора. Защото вие сте страхотни. Най-готините. Не, че се опитвам по този начин да взема абонати. Да се активни с някой. Само запазвам на такова. Team on Ben. Че е Том Фуркан. Така. Я да видим този дали ще се съгласи. Ама ако се съгласи. Ако се съгласи. В тия Гел Бенде Келкен. Ваня, толкова ми е неудобно. Изобщо не разбирам турски. Аз съм нуп на турски. Аз съм ужасен нуп на турски. Я? Добре, 6 минути, хора. На 7 минути нещо ще спра видеото. Но те ще го продължа, ако не знаете как се спирам. Те ще продължа, ако не знаете какво означава спиране. Защото някои от вас са нови на YouTube. Аз просто ще го спра малко тъй и ще продължа. Добре. Да стигнем към частта с оръжията. Кухата на Фокси, ето хора, нарочно направих за вас. Тя е нещо много ясно. Ето вижте как изглеждам. Куката е огромна между другото, вижте я. Добре, време е за хвърляне на ненужни айтеми. Така, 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 така. Между другото не ми е безполезно. Добре. Хора, че да преместя това. Добре. Добре, трябва да стане почти 8. И 45 там някъде, секунди. Добре. Brutality! Mortal Kombat! Has been killed by... is this killing? Was brutality murdered? Oh. Брутално е бил убит. Трябва да гледам видеото доста. Войне! Вземаш казах. Йо! Уи! Уи! Добре. Добре. Добре, хора, няколко секунди броени остават. Сори, че спамя с гледането на клипове. Но добре, хора, ще ви видя до после. Хайде, до после! Добре, хора, дев матча започна, ще ме убият сигурно. За ти? Благодаря ти, браточек, забави! Не! Айде да се вече, Ай, джиджи, май номер сме. Джиджи! Аре, няма да напишеш джиджи, ще... Добре, успокой се, Матиас. Успокой се, той е някакъв нуп. Турски нуп. Той е някакъв турски нуп. Добре, хора, казах, че ще покажа тапета. Ако не съм го казал, сега ще го кажа. Добре, само ще мога да талкна малко после. И добре, време е да покажем